Казвам се доктор Цветомир Колев и съм ортопед-травматолог. Преглеждам както деца, така и възрастни пациенти. Имам интерес и клиничен опит в областта на диагностицирането на заболявания и травми в областта на горния и долния крайник, трудно зарастващи рани, враснали ногти, различни форми на деформитети в областта на ходилата и различните степени на плоскостъпие. Активно се занимавам с ехография и патология в областта на тазобедрената става при най-важните и най-малки същества в нашия живот – новородените. Една от основните цели в моята практика е навременното диагностициране, профилактиране и, ако се наложи, лечение на заболяванията на опорно-двигателния апарат. Установил съм и се опитвам да убедя всички пациенти, моите, а и не само тях, че посещението при какъвто и да е медицински специалист не бива да бъде свързано с появата на болка или дискомфорт, причинени от различните заболявания, които ни карат да променим своя навик и начин на живот в ежедневието си. Едно навременно профилактиране и диагностициране на заболяването в неговите ранни етапи позволява едно навременно лечение и не позволява заболяването да доведе до влошаване на общото състояние на пациента, било то дете или възрастен. И като заключение, но не и на последно място, искам да посъветвам всички хора да обръщат повече внимание на здравето си, защото това е нещо, което не може да бъде върнато, нито подарено или купено.